скок в линията на бедност с малко над 100 лева. Това обсъдиха социалните партньори в Тристранния съвет вчера. Синдикатите искаха увеличението да е още по-голямо, докато работодателите се съгласиха с предложението на правителството. Министерският съвет залага до година линията на бедност да достигне 638 лева месечно. На този фон от националната статистика публикуваха последните данни за годишната инфлация. Тя е 2,1%, а поскъпването на месечна база е 0,1%. Нека да видим обобщението по темата и влизаме в разговор в студиото. От 15 години Веселин продава непотребни вещи по пазарите в Монтанско и околята. Причината е проста. Не му стигат парите. Една година работиш, на другата година пот си изкарал, държавата ти го прибира по един или друг начин. С дигане на ток, на парно. Веселин не взема скъпо. Продава вещите втора ръка за по 2-3 лева, разчитайки, че ниската цена ще привлече клиенти. Хората, които имат пари, си пазаруват нови работи от магазините. Хората, които нямат, търсят нещо ефтино. По-слабо от предишните години. Всяка година става все по-зле и по-зле. От пазара в Монтана се прехвърляме в Министерски съвет, където линията на бедността беше определена на прага от 638 лева. Но не единодушно. Проектът е обсъден на експертно ниво на заседание на Комисията по доходи и жизнено равнище към НСТС, но не е постигнато съгласие по така направеното предложение. Според работодателите, покачване на прага с 112 лева ще се отрази значително на редица социални плащания и обезщетения. Едно чувствително увеличение на прага на линията на бедност. Вярваме, че процента на хората в бедност ще бъде понижен през следващата година. Синдикатите обаче не са съгласни. Според тях в метода на изчисление трябва да се вкарат данни от малката потребителска кошница. Бедните обикновено най-вече купуват тази малка кошница, а не общата инфлация, в която имаше на времето пиано, нали, и едикво си. В България, т.е. всички трансфери, които се правят от бюджета, от другите системи, социалното подпомагане, в България това число около 30%, хора, живеещи в риск от бедност, но става устойчиво. За новините на Нова, Георги Карамфилов. И сега по темата започваме да си говорим тук в студиото. От разстояние включваме икономиста Михаил Кръстев. Здравейте, господин Кръстев. Здравейте. Чакаме и Атанас Кацарчев, който е икономист от КТ Подкрепа. Той ще се присъедини след малко в нашия разговор. Първо към вас, защо и какво представлява тази линия на бедност? Защо е толкова важна и защо всъщност стана повод за сблъсък между работодатели и синдикати? Линията на бедност е един от инструментите, който държавата използва, за да определи какъв да бъде размера на най-различни социални плащания. Тук е много важно да уточним, че такива социални плащания следва да съществуват, но е много важно те да не бъдат прекалено високи, несъразмерно високи или прекалено ниски, несъразмерно ниски. Затова е важен този тристранен диалог, в който участват, разбира се, синдикатите и работодателите, както и представители на държавата, най-вече на Министерството на финансите, за да се определи този размер. А това, което трябва обаче да се стреми българската държава, както разбира се и социалните партньори, е все по-малко хора да се вълнуват от това каква е линията на бедност и какъв е размера на тези социални плащания. Все по-малко хора да имат нужда от въпросните социални плащания. Единственият начин това да се случи, не са административно определени нива на различните социални плащания, нива на минималната работна заплата, нива на линията на бедност, а развитие на икономиката, създаване на условия за просперигане на бизнеса, съответно и на хората, които са заети в него, и разбира се, ниска административна и данъчна тежест, както и предвидимост. За съжаление, това, което липсва в българската икономика през последните години, е именно предвидимостта. И за това виждаме все повече новини, как инвеститори напускат България. По-малко да, говорихме за вчера, конкретно с примера Мездра и кабелния завод. Добре, задръжте така на линия, разбира се. Ще продължим след малко с вас. Атанас Кацарчев, икономист от КТ Подкрепа, вече е тук в студиото и се настани до мен. Здравейте, господин Кацарчев. Чухте икономическата гледна точка като позиция по-скоро на бизнеса, на работодателите. Къде сте вие в случая? Защо трябваше да се сблъскате отново с бизнеса, този път по темата за размера на линията на бедност. Ми звучи малко утопично всичко казано. Защо? Ами 30 години чакаме как ние просперираме, всичко върви нагоре, няма да има бедни. Какво сочи статистиката за миналата година?
48% от домакинствата под линията на бедност преди социални помощи. 50 на 100 близо. Къде е то просперитет? Как да стане това? Кой е виновен? Кой не е виновен? Но трябва да има някаква реакция. Плюс това линията на бедност определено е някаква смешна сума. Това си коментирахме и вчера. Да, такава е методика. Защо е важна тя? Каква отправна точка дава и за кое е точно ключова тя, когато говорим за социални плащания? Едно общество не би трябвало да допуска да има бедни, болни, недообразовани хора. Ако е цивилизовано общество. Всеки един трябва да се грижи за всички. И това е нормалното. Няма как в едно семейство да оставиш едното дете да гладува за сметка на другото. Ако си нормален. Тук говорим за държавата, което е същото. Как да стане това? Едното са заплатите. Нали, колко се плаща на работещите. Другата статистика е, че пък една трета от работещите са на минимална работна заплата. Това увеличение от 100 лева, защо стана такава разправия вчера между бизнеса и синдикатите? Не, не беше разправия. Това е стандартно всяка година. Нищо ново, казвате. Нищо ново по слънцето, нормален да. Сблъсък. Даже да. По-скоро да не сте се сблъскали заради традицията да се сблъскате. Точно заради традицията. Всяко стигнем до минималната работна заплата, ще бъде още по-весело. Това е. И аз това не го разбирам. Аз, примерно, си мисля, че се струва много като параметри за бизнеса това увеличение. Вие казвате, че то по традиция заради спорта много. Си се сблъска. 1500 лева на човек, жизнен минимум и 640 лева закръглено. Добре, ето тук е момента да върна още веднъж господин Кръстев и да го върна в нашия разговор. Господин Кръстев, защо на бизнеса му се струва неприемливо това увеличение на линията на бедност? Или аз форматирам погрешен начин това, което се случи вчера? Погрешно форматирате, тъй като да, бизнесът изрази принципна подкрепа за това увеличение. Несъгласието по-скоро е от страна на синдикатите. Те имат желание за по-висока стойност. Разбира се, всяка една от страните има своите аргументи. Това, за което аз като икономист, включително призоваваме да се постигне баланс, тъй като виждаме, че когато няма баланс включително и в социалните плащания, включително и в решенията на държавата за увеличение на различни социални плащания или плащания към определени групи, видяхме какво се случи с шоковото повишаване на пенсиите през последните години от 2019 година до сега. Да, разбира се, пенсионерите номинално разполагат с повече пари, но те разполагат ли с повече пари? По-добър ли е жизнен им стандарт? Отговора както на синдикатите, така разбира се и моя е не, тъй като инфлацията, която беше причинена включително от тези социални плащания, не само от тях, разбира се. Инфлацията беше причинена от много различни фактори, голяма част от които са тук на вътрешно ниво, но един от факторите беше именно шоковото увеличение на тези плащания и съответно преливането им към малката потребителска кошница, за която говорят синдикатите. Разбрах ви. Трябва връщам да има баланс ви, и всяко едно увеличение трябва да бъде съобразено с растежа на економиката. Мета по тази линия трябва да се увеличат още пенсиите и то веднага, защото инфлацията изяжда увеличението. Извинявайте. Ама бизнесът не е съгласен. Казвам, хората не са съгласни в някаква част от обществото. Част от инфлацията е причинена от тези увеличения. Няма как да гасим огъня с още бензин, наливайки в него. Добре, аз ще дам един пример. 20% е предложение за увеличение на цената на водата в София. Къде е връзката с пенсиите? Няма такава връзка. Либерализация на цената на тока от до година. Къде е връзката с пенсиите? Или обаче отиваме към други теми, мили гости, и ви моля да се върнем към линията за бедност. Обаче, господин Кръстев, кажете ми всъщност, правилно ли е да обобщят, че бизнес и синдикати са били... Хайде, не бизнес и синдикати. Бизнесът е бил окей с увеличението на тази линия на бедност с 100 лева. Може да погледнете позициите на различните работодателски организации, включително и тази, в която аз представлявам. Става въпрос за принципна подкрепа. Принципна подкрепа. Критиките са по-скоро към липсата и това наистина е патология в поведението на публичния сектор в България. Липсата на достатъчно добре разписани следствия от това повишение. Тоест, ние нямаме прогнозируем
начина, по който ще се отрази на бюджетната рамка за следващата година. Да, но принципна подкрепа трябва, не означава подкрепа, прощавайте. Когато се сяда и се преценява, че трябва да се повишава с определена стойност линията на бедност, минималната работна заплата или каквото и да е друго, минималната работна заплата е отвързана с над 40 разбрах социални плащания. Но принципната подкрепа, моля ви, чуйте ме, принципната подкрепа не означава подкрепа обаче. Изцяло. Нали, това се опитвам да ви обясня точно. Значи има сблъсък, значи има някакво разминаване. Сблъсъкът е по отношение на методиката, която се представлява от Министерството на финансите най-вече, тъй като няма достатъчно добър разчет за това как това ще се отрази на бюджетната рамка. В един момент ние се оказваме с много висока разходна част заради тези социални плащания и съответно опитваме да набавим така на необходимите средства от приходната част, нереалистично, което виждаме в бюджетната рамка за 24-та, видяхме го 23-та, видяхме го и 22-та година. За това трябва да има по-добри разчети. Когато искаме да правим толкова генерални решения за увеличаване на толкова много социални плащания и то с високи стойности, трябва преди това да са седнали експертите, да са направили разчет, да са направили прогнозиране за това как ще се отрази на хазната, как ще се отрази на фиска и оттам нататък да се преценява вече кое е възможно, кое не е възможно и как да се процедира. С един много добър разчет бихме могли да стигнем и до по-висок нива. Защо го няма този отчет, господин Кръстев? И защо всъщност има го? Има го. Господин Кацарчев пък казва, че го има. Пратиха го по-късно, но го пратих. Проблема не е в разчета, проблема е в броя на хората, които са бедни. Ако бройките са двама в нашата държава и линията на бедност е дори 1000 лева, държавата ще намери ни пари да им плати социалните помощи. Но тук говорим за половината домакинства в държавата. Нали? Това е големия проблем при нас, че бедността е прекалено голяма. В същото време обявяваме курс. Трябва да се борим с бедността, с социалното изключване, с всичко останало. Виждаме какво случва, събираме пак капачки, даряват се учебници, раници и хвърляне на деца. Това означава бедни хора. И това няма как да продължава вечно. Бедността създава прекалено много, как да кажа, сътресения в държавността и в обществото в последствие. Какво случва с престъпността, какво случва с заболяванията? Конкретно, кажете ми вие за тая линия на бедност в увеличение като размер 100 лева, синдикатите на каква позиция сте? Защото ето с господин Кръстев говорихме принципна и той позиция. Каза, че вие искате повече. Повече, да, защото реално погледнато линията на бедност трябва да бъде свързана наистина с жизнения минимум. Добре, да, ама не е ли редно пък поетапно да се увеличава, отколкото изобщо да не се увеличава? Не, никой не говори за да не се увеличава. И затова се разбрахме вчера така, да се направи една работна група и да се седне, да се обсъди цялата методология, по която се изчислява линията на бедност в нашата държава. Там могат да бъдат удовлетворени и тревогите като обяснения и разписване наново на бизнеса от това, което си говорихме. Най-вероятно ще стигнем до някаква компромисна пресечна точка, при която... Дано. Господин Кръстев, финални думи, аз ви благодаря за така изчерпателното описване на ситуацията, защото, повярвайте ми, отстрани, като гледаме и не сме вътре, макар и да се разпращат едни позиции, друго е когато се изговорят и обговорят. Работна група, надежда за пресечна точка. Вярвате ли, че методологиите, които тепърва ще бъдат изяснявани в тази работна група, ще дадат отговорите на бизнеса, на работодателите и някак ще ви дадат по-голяма яснота и сигурност принципната ви подкрепа да стане на 100% подкрепа за увеличение на линията? Вижте, методология винаги трябва да присъства. Очевидно има методология при определение на настоящата линия на бедност. Естествено, методология беше въведена и при определението на размер на минималната работна заплата. Видяхме какви са последствията от тази методология. Абсолютно нереалистично увеличение на минималната работна заплата в области, където тя се доближава опасно много наистина икономически нонсенс до нивото на средната работна заплата в тези области. Тук става въпрос за въвеждане на методология, която беше ангро пренесена една четвърт от нея от едни европейски препоръки, те дори не директно дадено за имплементиране в българското законодателство, по-скоро препоръки, тъй че много зависи каква ще бъде методологията. Ако методологията е такава като определението на размера на минималната работна заплата, тя би била вредна. Ако методологията стъпва на икономическата наука и на експертните препоръки, тя, разбира се, би била полезна всяко едно такова ниво трябва да бъде определено с строго методология, а не по
преценка на, настоящите участници в Тристранния съвет или на настоящите хора, заемащи местата в Министерството на финансите. Те първа ще продължи темата, очевидно. Да, те първа ще продължи темата, те първа ще следим и как ще преминат всички разговори в тази работна група. Благодаря ви, господин Кръстев, за отделеното време. Следващия път ви очаквам в студиото. Винаги е по-приятно да се говори с събеседниците в студиото, защото понякога връзката е по-неустойчива и по-трудно се чуваме и прекъсваме. Господин Кацарчев, финални думи. Имате оптимизъм за тази работна група. Имам. Срещите по отношение на линията на бедност ще продължат. Надяваме се. В близко бъдеще се очаква този въпрос да бъде финализиран с увеличение. Аз се надявам колкото се може по-скоро да се съберем, защото тази за нас почти мъртва година, тъй като някакси след април месец изведнъж престанахме да се събираме по всякакви важни теми. Минимална работна заплата, максимален осигурителен доход. Казвате, там ще бъде още по-забавно и интересно. Да, и сроковете текат, ние имаме по-малко от месец вече по отношение на минималната работна заплата за актуализиране. И другото, което искам да кажа, ние доближихме средната работна заплата в Гърция, но все още изоставаме от минималната работна заплата в Гърция. Защо? Доближаваме средната, но, но сме много далеч от минималната. Да. Ми, това е една тема за нов разговор. Да. Да. Така че ще ви поканим отново. Така че не знам дали работниците са виновни или работодателите не искат да дадат заплати. Ето, една тема, която ще разискваме в бъдеще в Твоя ден. Благодаря ви много за това участие. Атанас Кацарчев, економист от КТ Подкрепа в студиото на Твоя ден, заедно с економиста Михаил Кръстев, когато обаче включихме пък от разстояние. Но няма никакво значение, успяхме да проведем този разговор. Надявам се да е бил интересен и за вас, уважаеми зрители. Темата обаче продължава, все още няма своят край и своето решение по отношение размера на линията на бедност. Така че следим всичко това, разбира се, и в новините, и в предаването. И отново